които се занимават с интересни птици. Да. Чакайте сега, че извадихме един арлекин от клетката, да го видя само Зизу при нас. Сега ще кажа, ще ти дам думата, но тук имаме и ние Зизу два арлекина имаме и два индийски. Така ли беше? А слушат ли ви? Сега ще видя. Единият арлекин беше затворен, защото прелетял някъде из студиото, кацнал някъде, щупил нещо. Сега обаче го извадихме. Много е кротък. Ще пробвам да го нахраня. Дано не го притесна много. Ще видим. Ела сега, моето момиче ли е, момче ли е? Женска е индийския. Женска? Да, тя ли е по-кротката? Този ли беше бесния? Мъжките са по-агресивни, женски са малко по-спокойни. Я виж какво ще ви сложа тук. Я виж. Да. Окей, че замерям общо взето с това жито. Какво бе, миличка? Спокойна ли си сега? Спокойна ли си сега? Я, чакай. Я да те видя. Я виж какво ще ти дам. Я виж. Искаш ли така да хапнеш малко? Какво, мили? Много са интересни в оцветяването арлекините. Те са различно, белият цвят е разположен по тялото. Може да бъде и на шията, но обикновено е симетрично по крилата и изглеждат невероятно красиви. Когато израсне опашката, белият цвят го има и в опашката и изглежда невероятно красиво, когато се преливат всички цветове и се редуват с бяло. Не ми обръща внимание. Аз ще нахалствам, но не. Не. Какво, миличък? Ти си по-кротък. Може би да, индийския. Индийците, те с тая философия, тяхната източна, виж колко е спокоен арлекина. Те са по-спокойни, по-лесни са за гледани. Ето, да. Така ти искам. Тя често се храни от ръка, много е мила. Но, миличка, ами ти? Ей, лошотийке. Я да те видя, айде. Опа! Така, добре, до тук добре. Леко, миличка. Какво? Виждам, че е с отрязани криле сега, но... Да, не може може сега да ни включите да видите този разкош. Чакай, сега ще ви включа, че и при нас има разкош. Опитвам се да нахраня арлекинката. Ама защото ще избяга. Добре, виждаме ви. Виждаме разкоша слезе от клона. Видяхме Зизунка, обаче не го видях с разперена опашка. Кликни ниско, ще ти вземе за някакво животно по-малко и ще си разпери опашката от страх. Да, за съжаление няма май да ни се получи с разперването, но Гала, това е черешката на тортата, ако мога така да се изразя. Това са най-ценните палуни и Кръсто ще ни каже всъщност защо май са единствени в България. Я да видим. Има ги при колеги по принцип. До преди години бяха почти, мога да кажа, единствени. Значи това е отделен вид палун. Той се разграничава от обикновения палун. Това е вида е Мотикус от остров Ява. Той е малко по-специфичен от другите, малко по-тополюбив и много по-плашлив от другите птици. Да. Но тук съчетанието на цветовете, този колор, който има птицата, по принцип го няма при нито един друг пълн. Добре, човек как се здобива с... Трябва ли да се убие птицата, за да се вземе перо от нея? Казвам това, защото съм виждала много красиви направени ветрила и какво ли не. Или птиците сменят сами перата си през определено време и тогава могат да се вземат? Сменят ли ги? Значи опашката на пълна, тази голяма опашка, която е... Да? Тя по принцип е до август месец. Август месец абсолютно всички пера падат от само себе си. Свършва брачния период. Ние ги събираме, съжалявам, че просто в момента нямаме, но всяка есен имаме много пера и основно ги подаряваме на приятели. Ей, че хубаво! И добре, и след това и по никакво отново. Гала, струва ми се, че лятото пак ще бъдем тук, тъй като може да имаме късмета на топличко да си отворят перата, да ги видим, а пък и да си вземем няколко за украс. Новите видове мога да ви покана да видите. Значи тук до месец може би ще пристигнат от щатите видове, които са голяма рядкост. В България 100% ги няма никъде. Ще ни е интересно тогава отново да ви гостуваме и да ги видим. Благодаря ви, Зейнеп, много благодаря. Това е близко на Зейнеп, тя е от Бургас, така че ще отскочи като нищо до лятото. Сега как ще я приберем тази красавица? Как ще те приберем, мила моя? А той видя, погледни, че тя излиза. Набра смелост. Набра смелост и скочи и той отгоре. Така ли сега?
Издават много особени звуци. Чуваш ли ги? Издават и особено когато е брачният период, тогава са невероятни, защото като разперят перата мъжките, те не само издават един интересен крясък, но и самите пера започват да трептят много интересно. Все едно се чува пухтене на влак. Обикалят в кръг, това е ритуал някакъв, брачен ли? Правят се на красиви пред женската и едва ако женската реши да одобри мъжкия, тогава вече преминават към брачния момент. Много са красиви. Благодаря ви, че ги донесохте чак оттам и ни позволихте да надникнем при другите красавци около Бургас. Айде сега, не знам, аз не се наемам да я прибирам. Който има смелост да го направи. Благодаря на вас. Продължаваме с новините в Клуб Нюз. Ще ти е интересно сега какво се е случило в света на известните, готините, пеещите. Гледай.